Здравейте, приятели, от тук ще ви покажа какво съм си поръчвала текон. Аз съм си поръчвала 10 лева. С 4 ачикова. Ето я. Тя малко чорбичката по пътя ми се скъсала. Обаче пак се вълнува много. Ето я чорбичката. Така изглежда. Така, първото нещо текон. Ето това. Какво е това? Чантичка за... Чантичко! Това е с... ето вижте. По-красиво така. Мисля това пухче. Аз имам пухче. Сега да отворим, да видим как изглежда. Отвътре изглежда ето така черно. Много яка. И ще ги оценявам. Ще ги оценявам от 1 от 10. На чанчиската й давам 9. Защото нали, вътре има скъсани работи малко. Значи, чува се някои неща, обаче да, почти свързват сигурно. Следващото нещо е гривничка от Beverly Hills, така пише. С такива венци, нали? Когато се атакуват. Много ми харесва, дава ми от 1 до 10 10. Аз обичам такива гривнички, по, нали? Следващото нещо е това. Кейс за телефон. Чакайте сега, не мога да повярвам. Добре. А, да, и последното нещо. Къде е последното нещо? А, ето го, фанато. Е, това. Не, не мога да повярвам, то сигурно съм нова. Вижте хора. Ви, ако ви западни, ще можете ли да повярвате? То са истински камъни. Е, тежко. Кой знае колко тежи? 15? Колко пръща? Не фокусира това. Бабо! Гля, че не мога да фокусира. Но колкото фокусира, фокусира. Мога да дам 100 на това. Чакайте, че малко ми пада. И така, вижте. Оле! Те са истински камни. Еми, то тежи това нещо. Вече. Бих му дала 1500, обаче не мога да оценявам тук. Значи ще оценя от 1 до 10. 10. Е уникален. Най-много това ми харесва от всичките неща. На първо място... Тези документи за вашата къща пишат там. Е растена. На второ място е гривничката. На трето място е кейса, който забравих да го цени. От 1 до 10 давам 10. На трето място е калуфа и на последно място, на четвърто е ранцата, защото бях идеала 9, защото не ми харесваше много бебешка чанта. Вижте колко е як. Няма да ви хареса колко получите. Така, общо взето, те са нещата.
изследването от Огон. После ще го прочета. Да. Турбичката, нали, е малко скъсаничка, обаче на мен не пречи. Каквото и да си поръчвам на Текон, турбичката е запазна. Сигурно. Трябва, приятели!